Здравейте всички, аз съм Тариос и добре дошли отново в The Clashers Tech. Днес ще си говорим за една битка, която напоследък мен лично доста ме мъчи, а именно Windows 10 срещу Windows 11, включвайки Intel Alder Lake. Сега повечето от вас, които следят канала, знаят, че последните няколко седмици доста се боря с Intel Alder Lake, както и няколко видеокарти, включително 3050 и 6500. Ревютите на двете видеокарти ще излязат до няколко дни. Но това, което трябва да изясня днес е, че резултатите, които ще виждате, вече са на Windows 11, няма да бъдат на Windows 10, както първоначално си мислех. Поради проста причина, че Alder Lake процесора, който използвам, именно 12600K, на Windows 10 не работи добре, ще ви покажа за какво става въпрос, когато ядрата са включени. Тоест, независимо с каква видеокарта сте, ако процесора не изпълня, не трябва да използва пълния си потенциал, се появява много тежък стътър и е изключително неприятно. Сега, днешният тест бенч е основно направен за Windows 10 срещу Windows 11 с RTX 2060 2.8 Kingston Fury на 3200 и 12600K, като в Windows 11 съм оставил Energy Efficient data включени, тъй като в Windows 11 вече този проблем го няма, докато тестовете в Windows 10 са с изключени ядра. Исках да направя този тест на точно такъв тип платформа, защото по-голямата част от крайните потребители предполагам ще бъдат с i5 и видеокарта от класа 2060, 3050, 2070, 2060 Super, нещо от този сорт. Няма да са всичките с 3090-ки и 12900K и така нататък и така нататък, ми ще са с нещо доста по-нормално и този тип тестове ще бъдат най-релевантни за тях. Всичките черкалаци, които съм сглобил тук, всъщност са върху Z690H на MSI, едно наистина много добро дъно с DDR4 памет. Към момента само да ви кажа, че е много по-добре да сте с DDR4 памет, сколкото DDR5, защото и с DDR5 памет има батаци. Но това ще го оставя за някое друго видео. Освен че DDR5 паметта в момента е много, много по-скъпа от DDR4, не си струва особено. Специално за това, което предлага. Та, да започваме с тестовете, които днес съм ви подготвил. Като за начало ще минем през Shadow of the Tomb Raider, една игра, която аз използвам заради вградения бенчмарк и доста, доста добре се справя. На Full HD, когато сме на Windows 11 и 12600K е отключен, имаме 117 средни FPS и 90 минимални, докато на Windows 10, когато ядрата са заключени, имаме 113 FPS и 89 минимални. Сега най-вероятно ще кажете, ми то почти няма никаква разлика, ами да, така е. При Windows 11 имате съвсем малко повече FPS, който реално в играта няма да се усети. Същото и когато минем на 2K резолюция, средният FPS е 80, минималните 63, а пък при Windows 10 имаме 77 средни и 62 ниски. Както виждате, стоите съм ги правил на high preset, без ray tracing включен, без DLSS и такива неща, просто чистата мощ на видеокартата, за да можете да направите най-точно сравнение за това какво получавате от Windows до Windows. Следващата игра, която съм тествал, е една от игрите, които доста играя в момента, а именно God of War. На Full HD имаме 93,5 средни, 78 ниски на Windows 11. На Windows 10 обаче имаме 96,7 средни, 81,8 ниски. Да, това е една от игрите, където на Windows 10 всъщност имате една идея повече FPS, отколкото при Windows 11, което за Windows 10 юзерите е супер, макар че, както предполагам, си правите заключения, тези 3 FPS няма да ги усетите по абсолютно никакъв начин. На 2K резолюция историята е още по-равна. Буквално няма абсолютно никаква разлика, че даже се чудех дали не съм направил някаква грешка с тестовете, защото бяха отвратително близки. Следващата игра, която тествах, беше Rainbow Six Siege. Там на Windows 11 и на Full HD имахме 341 средни и 268 минимални. На Windows 10 имахме 337 средни и 263 минимални. Отново разлика, която абсолютно никой няма да усети по никакъв начин. И маркетинга на Microsoft с Windows 11 е по-добър за игри. Да, уникален е. Цели 3 FPS, които над 300 са
Нищо. На 2K резолюция имахме 235 средни, 192 минимални, срещу Windows 10, където отново имахме 4 FPS по-малко, 231 и 190 минимални. И последната игра, която съм тествал и иска да ви покажа, е Assassin's Creed Valhalla. На нея тествах и всъщност запазих резултатите на Windows 10, когато Energy Efficient ядрата бяха включени. И на вашите екрани може да видите следното. Windows 11 срещу Windows 10, ако Energy Efficient ядрата са заключени, имаме 71 средни и 49 минимални и 47 съответно. Но ако отключите вашият 2600K да работят абсолютно всички ядра, имате 63 средни и дропове до 7 FPS, което е отвратителен стътър и не бих казал, че можете да играете по нормален начин. Същата история я наблюдаваме и на 2K резолюция, където отново Windows 10 срещу Windows 11 резултатите са еднакви, като изключим факта, че ако на Windows 10 отключим 2600K, отново имаме огромни проблеми и минималните FPS падат до 12. На вашите екрани в момента показвам един тест от Assassin's Creed Valhalla, където ви показвам, че даже и на 4K с 3080 Ti имаме тежки дропове до 16 FPS, ако сме включили Energy Efficient ядрата, както виждате на CPU максималните времена са били 62 милисекунди, което е твърде много, а когато изключим Energy Efficient ядрата на 4K имаме една доста по-добра графика, а именно 69 средни, но минималните ни са 44, като играта по този начин върви изключително гладко и няма абсолютно никакви дропове. Общо взето, това е разликата, ако използвате Alder Lake на Windows 10. За жалост, нито Microsoft, нито някой от производителите, гледал съм към момента на записване на това видео, няма пуснат BIOS Update, няма пуснат Windows Update, за да може примерно шедулъра, който е в Windows 11 за разпределението на товара по ядрата да го има и в Windows 10. Не мисля, че е проблем на Microsoft да го направят, но очевидно няма да го направят, защото искат все пак вие да апгрейднете от Windows 10 на Windows 11, защото това ще е нещо, което Microsoft със сигурност ще бутат идните месеци. Което мен не ме кефи, имайки преди, че повечето хора си ползват Windows 10-ката, машинките им са пригодени за 10-ка и новия UI не е чак толкова красив на Windows 11, честно да ви кажа. Но имайки предвид, че аз ако искам да използвам пълния потенциал на процесора, т.е. с помощни видеокарти и да може товара да е разпределен по-добре на самите ядра и да ги използвам отключени, ще трябва да използвам Windows 11 и имайки предвид, че бъдещите тестове, които трябва да правя, също включват и Energy Efficient ядрата, така че да, тестовете, които ще правя, вече ще бъдат на Windows 11, както ви вече видяхте от самите резултати, между Windows 11 и Windows 10 в гейминга няма почти абсолютно никаква разлика. Разликата е толкова минимална, че аз даже докато правих тестовете, докато си варих резултатите, си мислех, че нещо някъде съм сбъркал и трябва да ги правя наново, но не. Но в крайна сметка заключението е следното. Windows 10 срещу Windows 11 в гейминга разлика няма. Може да видите разлика вече в допълнителни настройки, които правите в игрите. Съответно DLSS, FSR и така нататък. Но това са неща, които аз не съм ги използвал в днешните тестове. Само и само да сравня има ли разлика от това, като апгрейднеш от Windows 10 на Windows 11. И единственото нещо, което е в бонус на Windows 11 е, че ако сте с Alder Lake процесор, няма смисъл в BIOS-а да си изключвате Energy Efficient ядрата, което ако всъщност сте с B-чипсет дъно B660 и си вземете 12700, който не е K, няма да можете да си изключите Energy Efficient ядрата и тогава нямате абсолютно никакъв избор, ами директно ще трябва да минете на Windows 11, защото ако използвате Windows 10, всъщност няма да можете да играете поради проста причина, че вие видяхте. На Windows 10 с включени Energy Efficient ядра вие получавате отвратителен стътър в игрите и игрите са общо взето
не изпитвате удоволствие от това да ги играете, защото те съкват. По-скоро не съкват, ами стъкват. Ами това е което имах да казвам за днешното видео. Обзорите ще продължа да ги правя на Windows 11 с Z690 Edge към момента и 12600K, тъй като 12600K е достатъчно мощен процесор, без абсолютно никакъв проблем да тествам и по-висок клас видеокарти. А пък и според мен 12600K е един от процесорите, които ще бъдат използвани най-много в конфигурации, които са от среден клас. Но лично мое предпочитание, ако ще взимате Alder Lake в момента, комбинация от дъно и процесор, вземете си дъното с DDR4 памет и с процесор от типа 12400F, които нямат Energy Efficient ядра. Процесорите са супер, не мога да кажа абсолютно нищо от към перформанса им, наистина се представят доста добре. Другото, което сега ми предстои да тествам, е новият според мен, който ще бъде бюджетен крал, i3-12100. А как ще се представя той, те първо ми предстои да разбера след като го получа. Той, както знаете, е 4 ядра, 8 нишки и ще видим всъщност дали ще отвее 1600AF, примерно на Ryzen, който до сега беше за 200 лева един от най-добрите бюджетни процесори. Ами това беше за днешното видео, надявам се то да ви е харесало и да ви е било полезно. Ако е така, знаете какво направите. Също така не забравяйте да се абонирате за канала с камбанка, за да не стървате някои от нашите бъдещи видеа. Аз съм Тариус, чао и до нови срещи!